Коледната къща на дядо Коледа и Снежанка, които са в Пловдив по покана на ГЕРБ, грейва вечер, осветена от стотици светлини и лампички. Изтоплят сърцата дори на възрастните, които вече не вярват в белобрадия старец и помощниците му. А децата са запленени. Не само от Елена Рудолов и помощниците му. Взимат си подаръка, но очите им греят. Децата наистина си пожелават подаръци и искат дядо Коледа да ги посети лично вкъщи. Колко коса му откъснаха от брадата? Доста. Това, между другото, е третата изкуствена брада, изкуствена маска, която слагаме за последните 2 дена. Интересът към коледната къща на ГЕРБ е огромен. Всички се надпреварват да се снимат с дядо Коледа и Снежанка и цари истинско коледно настроение. Малките момиченца искат да пипнат роклята и да ме поганат. А какво пък ти пожелаваш на пловдивчани? На пловдивчани пожелавам да бъдат много здрави, много живи и много добри през новата година. У нас с черната Снежанка. Какво и каза ти на Снежанка? Дали може да бъдат тяхните Елени? И тя какво ще каза? И тя каза, че може... 8000 са подаръците, които са подготвили да раздадат любимците на децата само на главната улица, и то за 4 дни. Още десетки са празничните благотворителни акции на ГЕРБ. И искаме да пожелаем на всички граждани на град Пловдив повече радост, повече усмивки и да им благодарим за подкрепата, която ни оказаха в всички изборни кампании. И още подаръци. Всеки, който се е снимал с Снежанка или дядо Коледа на площада, може да си свали безплатно снимката от Фейсбук. Група Коледа с ГЕРБ Пловдив.